tam no końcu. Stoji tam na końcu. Ej, radio to na prostě. Jak stave? Kamera to bude. Ja moet je met. Така че се много камермани. Ние бегаме. Трябваше на време да видят тук. Бегаме, защото. Не, бе. Слава, че няма филм. Юлика се вбия. Кам да видим, що си. Да, ще маше. Не. Юля, ай на екипата там оди. Оди ка екипата.